Надявам се, че спечелените 3 медала днес са достатъчно добър повод да си щастлив и да си радостен. Не знам какъв е бил акцента, задачите и очакванията ти като старши треньор, но 3 медала в един ден мисля, че е добре. И вчера имаме медали. Първо 3 златни медала. Иначе медалите са малко повече. Доволни сме, естествено. Дигаме нивото от миналата година. Всичките зрители се представят на ниво. Много добре върви състезанието за нас. Доволни сме. Добре, Ицо, ти и вчера беше доста емоционален, когато се състезаваха преди всичко малките. Имаш ли някаква предварителна така очаквания, предварителни прогнози? Беше ли наясно от кои категории, от кои хора може да се чака медал на този шампионат? Предварително. Принципно очакваме медал от всички, но естествено има хора, които са фаворити все пак в своите категории, които са доказани за времето, с годините, имат повече опит. И на тях разчитаме главно, но не подценяваме никой от отбора. Всички са готови да вземат медал. Какво ти се струва? Каква е конкуренцията на този европейски шампионат? Конкуренцията е доста силна. Факта колко руснаци и поляци, това са голями отбори с голями традиции, с доста силни представители, така че доста силно. Всяка година става все по-силно нивото, особено за малките. Доскоро бяха по-малко представителите от държавите, сега че си зараняват силите, стават все повече, става по-трудно да взема медал. Един такъв въпрос, нека още веднъж да обявим имената на шампионите днес и да кажеш по няколко думи за тях. Нека да започнем с Тошко Джуров при тежките. Тошко Джуров е един от златните основните в отбор от дълги години, поне 10 години. Това е първото му представяне на индивидуален шампион на Европа. За него е голям успех. Той е бил готов през всички тези 10 години да стане първи, но днес е бил неговия ден във Варна, точно в неговия град. Така че много добре, идеално. Другия? Николай Николов, той също е основен състезател от 7-8 години. Никога не е ставал първи, взимаме медали на европейски първенства, има едно второ, едно трето място. Това е първият му такъв успех. Също много добър представяне. И Зана, какво ще ни кажеш? На миналата година пропусна, стана шампионка. Предната година в Лозана 2009 стана. Тук не можа, за съжаление, стана трета. Тази година се защити титлата и нормално. Очакваме да стане първа винаги тя. Доволен си с една дума от представянето на нашите състезатели на този шампионат до този момент? Повече доволен. Благодаря ти. Христо Христов, старши треньора на националния отбор по сумо.